Let me move you over here real quick. Ben, if I could just... Drop and zip through space and beyond. Zoom into the future and fly back in time. Doc Brown's time travel. To travel back. С блондинка, много ясно, че ще викат комерциал, но истината винаги остава underground. Имал си готин саунд. Толкова колко беше трезвен ти на твоя гимназийски бал. От дансинга в кревата, потна работа. Има ли значение шопина? Участвам в такива неща. И твоята майка също. Дай на мисли, че сме луди. Твоята майка си мечтае като тебе да сияе. Най-ми е кеф на такова пътешествие, когато идвам като второто пришествие. Аре само да не ме занимаш. Дедо Господ май нема да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. Не ме занимай с глупости, бе. Знаеш какво? Аре само да не ме занимаш. Дедо Господ май нема да ми прости. Дай ми всичката пара на света, колега. Не ме занимай с глупости, бе. То ми отпява като
Бе, това вашето не е точно хип-хоп. Okay, let me tell you the story about the advanced hard program for the fucking 21st roll. Защо бе? Защо не ми се паднал само? Моля, нашите ли вчера собственици страхотно много плащат. Вече виждате трепера. Пролета буде. Къде си, бе, момче? Се очакваш някакво страшно пари. Шматки, ебати цирка, каква ми цирка? Колко бързо пораснаха рогата. Дай една цигара, ще тебе от звездата. Леле, какво стана? Кажи какво стана? Купеле, какво стана? Кажи какво стана? Нема кинти, нема кинти. Скоро няма да си взимам Бентли. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка, каква ми цирка? Колко бързо. Викам, виж са, ще си остане между нас си. Здрасти, джипси, как си? Леле, майко. Именно, виж са, игра либеро. Май не ме разбра, говоря примерно. Леле, майко. Именно. Виж са, трезва си като цукеро. На тази възраст всичко е изгубено. Много яко тук, направо се чувствам. Ти избъднатата мечта. Молове, заведения, атракции, гипшопове, о май гад! Палим, пак я радим, лилави глави май садим. Вземи чади, какво си искам се правим. На цицка зърненцето, джака не жарим. Бразиш да чакаш, идвам жена вкъщи. Ме каниш, бързо се палиш, време не хави. Ти белото, аз па шапки ще свалим. Нема те бавим, само поведеш да се влезеш, да го галиш, за да може бързо да забравиш, като пендъл за награди. Мани, барам чужди мадами, бе общави, ходим около кореоки с позабави. Тази иска изненади, но аз не съм мавин, татин галю с дестини мустачки. Фуми демонстрира задни части, спрашки, пачки, прахчета и храсти. Леко не кашляй се, задай с некоя рима. Качи мисля на жаргона, студени билички за моите фенове, пием за трима. Не ме пипай, ти си пунта. Не искам нищо, даже здрасти от твоите ръце. Да се не друга, ти си пунта. Се я чужо лице, се не пипай, не те искам. Ти не можеш да допуснеш моето сърце. Правиш ли се на много умен? Време е да пускам само моето жуче. Тия, които рапират за гарантия, питам аз уния, които се намазаха на нашата филия. Продължавам за тия да пият.